Страдание и чудеса на свети великомъченик Димитрий Солунски. Семеен произход. Свети великомъченик Димитрий, син на благородни и благочестиви родители, произхождал от град Солун, където баща му бил градоначалник. По това време държавната власт повдигнала жестоко гонение срещу християните. Затова баща му, който тайно вярвал в Господ Исус Христос и водил добродетелен живот, не се осмелявал открито да практикува своята вяра, боейки се от страшните заплахи на езичниците. В тайна стая вътре в дома си той имал две осветени икони, украсени с злато и с скъпоценни камъни. На едната от тях бил изобразен нашият Господ Исус Христос, а на другата Пресветата Богородица. Пред тези икони той палил свещи и кадял тамян. В тази вътрешна стая, заедно с съпругата си, той често издигал мислите си в молитва към истинния Бог и към Всепречистата Богородица. Тези благочестиви съпрузи щедро обдарявали бедните и никога не отказвали помощ на нуждаещите се. Само едно нещо силно ги натъжавало, че нямали деца. Те усърдно молили Господа да им дари наследник и след известно време желанието им се изпълнило. Всевишният чул молбите им и им дарил син Димитрий. Голямо било ликуването на родителите, те горещо благодарили на Бога и целият Солун бил съпричастен на радостта на своя градоначалник, който устроил трапеза за всички и особено за по-бедните. Когато детето поодраснало и вече можело да разбира истината, родителите му го въвели във вътрешната стая, където били осветените икони, и, като му ги посочили, казвали: ето образът на единия истински Бог, сътворил небето и земята, а това е Пресвета Богородица. Те го научили на новозаветните добродетели и му обяснили всичко, чрез което човек може да познае Господ Исус Христос. От този момент Димитрий, напътстван както от думите на родителите си, така и от Светия Дух, познал истината, за която говори Светото Евангелие, и Божията благодат вече почивала върху него. Той повярвал в Господа с цялата си душа и като се поклонил на светите му икони, с благоговение ги целунал. Тогава родителите му повикали свещеники и неколци на познати християни и кръстили детето в своя таен храм в името на Отца и Сина и Светия Дух. Като приел свето кръщение, Димитрий се поучавал в истинската вяра и е растял както на години, така и на разум. Той се изкачвал все по-високо по стълбицата на добродетелите и Божията благодат все повече го просвещавала и го извисявала. Когато Димитрий станал пълнолетен, родителите му се преселили от този временен живот, като успели да предадат на своя син не само целия си имот, но му оставили и пример за богоугоден живот на земята. Междувременно диктаторът, император Максимиян, узнавайки за смъртта на своя солунски градоначалник, повикал при себе си неговия син Димитрий. Като забелязал, че той е разумен и храбър, царят го назначил за управител на цялата Солунска област. Но, поверявайки му тази длъжност, той казал: пази родния си град и го очисти от нечестивите християни. Предавай на смърт всеки, който дори само призове името на разпнатия. Като приел царското назначение, Димитрий се върнал у дома си и бил посрещнат с чест от жителите на града. Но Бог е устроил човека тъй, че да върши онова, в което вярва. След пристигането си в града, Димитрий открито започнал да изповядва и да прославя нашия Господ Исус Христос. Той поучавал и другите в истините на християнската вяра и обърнал към нея немалко езичници. Слухът за вярата и делата на младия солунски градоначалник скоро стигнали и до диктатора император Максимиян. Той силно се разгневил. Връщайки се от война с съществуващите тогава сарматски племена, Максимиян се спрял в Солун.
Предвиждайки как ще се развият събитията, още преди пристигането на диктатора в града, Димитрий поверил на своя верен служител и приятел Люб цялото си имущество и му наредил да раздаде всичко на бедните и на нуждаещите се. Раздели това земно богатство между тях, добавил светецът, а ние ще търсим за себе си небесно богатство. Самият той започнал да се моли да пости, готвейки се по този начин за мъченически венец. Императорът незабавно започнал да разпитва дали това, което е чул за Димитрий, е истина. Като излязъл пред царя, без да се смути, Димитрий изповядал, че е християнин. А злият мъчител веднага заповядал да затворят изповедника в тъмница. Като влязал там, Димитрий се молил с думите на пророк Давид. Побързай, Боже, да ме избавиш, побързай, Господи, да ми помогнеш, защото Ти си моя надежда, Господи Боже мой, мое упование от младените ми. На Тебе съм се крепил от рождение, Ти си ме извел из майчината ми отрова. Моята хвала към Тебе няма да престане. Радват се устата ми, когато Те възпявам, и душата ми, която Ти си избавил, и езикът ми всеки ден ще разгласява Твоята правда. Димитрий седял в затвора, но в душата си се чувствал, сякаш е в светъл дворец. Веднъж един скорпион искал да ужили светеца по крака. Като се осенил с кръстно знамение, Димитрий без боязън настъпил скорпиона, произнасяйки думите на цар Давид. Аспида и Василиск ще настъпиш, лъв и змей ще тъпчеш. Междувременно диктаторът Максимиан устроил спортни игри и започнал да се забавлява с зрелища. Той имал един прочут борец на име Лий. Максимиан заповядал да построят висок подиум и с голямо удоволствие наблюдавал как Лий побеждава противниците си, като ги хвърля от високо върху копия и ги обрича на мъчителна смърт. Сред зрителите се намирал един юноша на име Нестор, който бил християнин. Силна духовна дружба свързвала Нестор и Димитрий. Като видял, че Лий убива мнозина и особено мъчително погубва християните, които били заставени на сила да влизат в бой с него, този момък добил кораж и пожелал да излезе срещу царския борец. Но преди това той отишъл в затвора при Димитрий. Нестор му разказал всичко, което Лий правил с християните и признал, че иска да се бори с този убиец. И поискал от Димитрий благословение. Като го осенил с кръстно знамение, Димитрий му предрекал: ти ще удържиш победа над Лий, но ще претърпиш големи мъки за Христа. Като излязъл на арената, Нестор на всеослушание извикал: Боже Димитриев, помогни ми в борбата с моя противник. След това смело влязъл в бой с Лий, надвил го и го хвърлил върху острите копия. Гибелта на Лий силно опечалила императора и той веднага заповядал да предадат Нестор на смърт. Но това не могло да го утеши. Цял ден и цяла нощ той скърбял за смъртта на своя борец. Като узнал, че Нестор е излязъл на бой с Лий по съвет и с благословията на свети Димитър, диктаторът наредил да пронижат с копия и светия мъченик. Лий, казал Максимиан, беше хвърлен върху остри копия. Нека и Димитрий да загине от същата смърт, с каквато Нестор погуби нашият любим борец. На 26 октомври, при зазоряване, в тъмницата при Димитрий влезли войници. Те го заварили да се моли на Бога, но въпреки това на мига се нахвърлили върху него и го пронизали с копията си. Така Христовият мъченик предал своята душа в ръцете на Създателя. През нощта християни тайно взели тялото на светеца, захвърлено без чест в праха, и благоговейно го погребали. Втората част от житието на светеца разказва за чудеса, извършени от свети Димитър след неговата кончина.